Здравейте на всички, аз съм Дечо, Дед 340. Тъмън се събудих. Чайте да направим това клипче. Помежду другото, сега ще ви покажа едни перки, с които успях да сътворя това чудо. Нали, на шприце, не е боисно, мисля да го правя тук на Days Gone, но ще видим. Така, другото нещо, което е, тези перки, като бях служил на компютъра на стенуи капака, направо ми спираха перки. Предните, колкото и да са букуци. Все пак. Ето така ли, че какво съм си накупил от тема да раздадем заедно. Окей. Така, ето ги измислените перки. Тогава ги купувах. Ги видим. Без пари. Не са лоши. Не искам да ги поръчвам сега. За мен лично си вършат доста добра работа. Макар и на 12 волта да трябва да ги захраните. Така. Другите неща малко спада. Вие няма всъщност как да го знаете. Нека да доразгледаме кофточи, ще трябва да ги гледаме отзад напред. Това е за аерограф, сервомоторите, които купувам. За този стол отзад ги оправяме. Ето ги и самите сервомотори. Да ги поразгледате. Не са лошички, тук са алуминиева основа, много по-здрави са. За тях трябва да говорим, защото 9 кг, които купувах, съвсем сериозен клип в момента. Купувах ги от тук, от реномирани магазини, въртиш ги, защото още не съм ги задвижил. Ручът на умрял, купувам от същия магазин, въртиш го, купувате мазен бомбон, даже с хубава опаковка дойде. От тогава реших да пробвам и в Тему какво става. Купих, после ще видим от тях. Може би над 14 броя има вече. Мисля, че от Тему бях купил една четворка и една шестичка, нали, като комплект. Искам да ви кажа, че от двата комплекта 5 четири и 5 букук. Тъй че въобще не знам на какъв принцип ги действат. Тези неща, ги взех стойките. Значи, мога да кажа, че да, тук е алуминиева основа. Отзад тук това, което е чиста пластмаса, това си е просто шестостен болт. Не знам, не съм ги пробвал за сега, ще видим за какво става въпрос, като почна да си изглобявам самия сетъп. Стойки за телевизора всеки е виждал. Просто мога да ги кликна, за да сравните просто цени, които са тук и които са там. Не знам дали съм се напутал, просто тръгнах да поръчвам, викам давай всичко от едно място. На Jinx си взех, как се води, подложка, но тези подложки, които си взимам малките, ще бъдат вградени в бюрото, може би отгоре с, нали, с стъкло, просто за дизайн, заради самите рисунки. И съответно взех този най-големия. Визната беше много интересно, защото я поръчвам за втори път, до 10 кг с тези визни. Първата доставка от Тему бяха играли футбол хора с нея. Ето още сервомотори, тук си ви поръчвам, само че това е отзад на... отзад напред ги гледаме нещата. Кутийките да може да събирам черкалъците. Те са много готини. Фолиото за фаровите, това е много на далаверка за вграждане в бюрото. Поне така си мисля аз. Като стигнем до него ще ви го обясна дали ми е свършило работа или не. USB, тук към Type-C, ще видим за какво става въпрос. Тея, не ви ги препоръчвам, пак ви казвам, за което искате мога да ви го покажа. Аз си мисля, че е нещо по-здраво, по-приятно, то е една така мека пластмаса, викам за под бюрото да изтеглям. Разочаровах се и то заради тази цена. Контакта ми хареса. Доста е добър. Защо ми го дава да го видя? Явно е изчерпано количество. Хареса ми това нещо като идея за стената, но няма да бъде вграден. Така, стойката мога да кажа, че става. Те горе-долу стават, но нищо, че пише тук 10 вата, не знам колко е на телефона моето захранване, моето зарядно. То е бързо, поне действа. Тук не мога да кажа, че е лошо, но работят определено, но не е от бързите зарядни. Тези колеца брутални, още не съм ги служил, но това като дойде, те си от едно време, ако са сещи от ройлерите. Те, че въобще няма да драска вече пода. Това са степ-даун модулите за ELI проекта. От 12 волта да свалям на колкото волта си искам. Захранване взех за LED светлини. Даже дойде едно такова приятно сило, хареса ми.
150 вата на 12 волта. Това е живот изрази за LED ленти, като почна да пускам вкъщи. Тук да мога да гледам какви волтажи нагласям, те крипички още съм ги ползвал, това е идеално за запояване, а това е идеално като почна да ви показвам за самото рязане, за по-финни отвори, бомбоне на ножовката. Додолу какво имаме, пак същи глупости от тук. Ето ви прословутата духалка, да я видите като цена. Колко? 19 евро. Майта му чупи го, това още не съм се фанал да си го оправя, но дори да го лепна отзад няма да е проблем, но за мен да, заслужава си. Имайте на предвид, че моят компютър беше с става въпрос от самото пушене, като се налепи прахоляка е ад. Тъй че затова с двете ръце гласувам за. Те ключови дойдеха, не съм ги доизтествал, просто казвам ви, много от нещата трябва да мине време да се доизтестват. Хареса ми, изглежда плътно, масивно. Взеха колко, 6 броя ли са от тях, не знам. Но просто трябва да ги доизтествам, за да мога да ви дам конкретно. Тук се наложи просто да купувам разни ленти, за да мога да взема други неща на промоция. Не мисля, че е да ви ги тествам. А за предавката на сервомоторите съм мислил да ползваме такива от 3D принтер, за да мога да правя съотношение 1 към 2, 1 към 4, според зависи какво ми трябва и какво ще върта. За самия манекен вече. За самия алуминиев скелет. Сервомотори ще ви покажа клип, в който съм решил да и правя ушите да мърдат. Общо взето, нашия робот ще стане малко по-интересен от другите. Решил съм надолу да ползваме брашли с мотора, не само сервата, лимбусни ключови, лимбусните болтовите ни раздавекта малко, така дебело ми дойдеха, но ползвам си. Искам всичко да стане бомбон за самия проект. Но пак ви казвам, това цялото нещо, което ви интересува, ще ви го покажа, ще го доизтесваме. Това вече го доизтесвахме. Помежду другото, да, артикул е изчерпан майната му, но да, верно, разпуши се, но не мирише на изгоряло. След това го ползвах, няма проблеми. Явно има нещо, което просто е трябвало да се обходи. Не знам дори да го купите от нов продукт от тук или разлика от Темо, не мога да ви кажа. И пак ви казвам, това не е спонсорирано видео. Стойката за телефона, мога да ви я поръчам. Да ви я препоръчам. Ако може да ви я поръчам, да ви я раздавам с чували, направо ще ви раздавам. Ето ги от професионалния микрофон, полупрофесионалния, който си ми е. Абсолютно същото качество, въобще нямам претенции към нея. Може би тук това отдолу е малко по-афивно. Пак, да, с две ръце съм, става. Така. Тук още запчатки съм накупил, пружинките, ето ги, тези платки са, към тях влизат от ESP32, влизат кабелите, за да може да разпределяте още сервомотори. Това са тестери, да мога да ги задвижа ръчно, преди да ги пусна с програма да ги задвижвам, кабели, уши, от които да вада модел за самия манекен съм си взел. Ето ги нещата. Те кабели, помежду другото, да, тук е, с нощи правих тестови, чакайте, не мога да го издръпам. Да, добре зарежда и добре предава данни. Точно за този модел говоря. Ако това би ви бил въпроса. Тук са вече задвижвания за пръст съм вземвал. Те шайби са мама и тати, братче. Ако кликна на някой от тях, ще изкара ли цени? Ей, и като взимаш по 2, по 3, капка по капка, вирса. Но да, иначе като почна да ви показвам, аз сега съм малко по-напред с врата, ще видите, наистина декорациите са окей, има смисъл от тях. Ето ги бе. Колко са всичките? Ето ги. Затова да си подреждате кабелите като пичове. Да, верно, не е мега плътното за видеокарта, но окей, поне дава някаква визия. Другите скоби, които съм вземвал, всичко това съм го вземвал, за да мога и било като почна да си правя бюрото и други неща, искам всеки кабел, всяка жабка да си знае геолчето. Още алуминий, който съм вземвал, други неща, пружини. Гледам, ако мога така попрескачам, за да ви покажа възможно най-интересното за мен или проект, който може да свърши работа. Това е много хубав материал,
за вкарване вътре на самите кабели. Пак ви казвам, било то за бюро, било то за моите проекти, примерно да че минават по-малки кабели. Просто окомплектова всичко вътре бомбони и позволява леко разширяване. Не смятам, че е прекалено скъпо, не е и ефтино. Тук планките за сервомоторите, това каре е много важно за самото движение на врата. Да видим. Ето ги бе, прословутите сервомотори. Те купувах на... чайте да видим някой, който го има. Ето го, това е на 9 кг. Първоначалният проект беше с 9 кг. Да бе, много яко, много стабилно. Малекъв кашляк са, какви са малки, най-вероятно ще останат за декорации. Но самия звук, въртете го и... пълна линейка, трябваше да взема един да ви го показвам тук. Другия плътен и това от български магазин, който е за производител на такива работи. Не ви говоря за RT количките, ами просто производител на всякакви такива електроники. 4 мотора в найлонче дойдеха, поручалки, викам, айде така звучат. Идва другия в една кутийка, Марко, бомбон направено. Не можеш първо да го превъртиш толкова лесно, второ плътен мъжки глас. И това от българска фирма реномирана. Стига де. Те, че е малко откъде си го вземете. На късмет. Така. Удължителни кабели за тях, кардана, който ще видите в последствие, за да може да поема това движение на врата за самия робот. Тези планки са много удобни. Виждате за какво става въпрос. И гледайте, капка по капка ви растава. Бати, те му вземате ми станете един спонсор нещо, бати. Какви пари се им остава, те не е истина. Те ги бях взел. Хора, това става за теглична кола с тези размери. Просто са огромни. Кой не гледа размерите, така е. Още такива втулки за задвижване. Тук вече идва интересната част, която рано или късно ще пробваме. Тук има ли видео даже? Добре бе, точно сега ли трябваше да покажете? Аз ли да го въртна напред? Айде гаси лампата да ги видим. Направо светна цялото яйце. Ето го горе-долу, това е ефекта на тези бои. Взел съм и други, казал съм ви зад мен вече, за да може да е по-конкретно, само че вие съответно ще виждате пък нататък, но както и да е. Да можем да нарисуваме бая рисунки. Такива тон колонки, да, мислих си ги тук за бюрото, горе-долу да отговарят по размер на 5+1. Нищо общо с картинката. Честно, заклеям се. Ужас. Само и пари съм дал и то за 2 тон колонки. За аерографа мога да се подпиша с 2 ръце, перфектен е и е удобен за като пищов за по-големи пръскания. Да, наистина, като си гледам тук цените за тема, ето ги мишове, те капачите да се подиграеш за тях. За мен, за тази цена, 4 капачета, които да ни въдразни чудата и разградено на време си ги махали, за мен е окей. Не знам на Мишо какво не му харесва. Винаги може да ги боисите. Така, има ли още нещо, което да е останало? Не. Това е... проектора! Силно, момент да го върна, силно не ви го препоръчвам, колкото и да е тъмно, каквото и да правите, дори да си боисите прясно стената, може би на бял черешав, може би да стане, но познах филма Doom, особено като започва нищо не мога да видите. Става единствено на мен ми върши работа за да го слагам примерно на стена или заводите като дойде време по-отдалече, за да мога примерно да фана общите пропорции на рисунката и това е. Така не, това му беше предназначението. А иначе като го пуснете, трябва да имате добра аудиосистема, за да го заглушите. Така ручи. Перките му вият ужасно. Това е от темо, което съм накупил. Пак ви казвам, не е спонсорирана реклама. Ако някой го интересува нещо да види, примерно как се движи или стойките като са дошли, какво представлява, колко са здрави, то е метал, яка заварка, сега заварката с къса вече. Но едната от тях примерно дойде толкова плътна и по-малка, не очаквах, може би някой ни гледа като най-размери, но просто е толкова плътна, че няма движение, доста добре се направили, навсякъде с болти допълнително се ограничава. Хареса ми. Лека по лека си донавиквам още сервомотори, вече станаха колко? 11-35 кг, може би 5 25 кг, 14 бройки 9 кг и
една бройка, която я уроних от те. Трябва да видим някой ден да ги отворим, един читав и един измислен, да видим за какво става въпрос. Окей. Благодаря ви много. Чао, чао.